В Майнкрафт имаме силни мобове, както така и някои по-бързи животни и също някои много тъпи животни. Или по-скоро мобове. В днескашния епизод ще ви представя топ 5 най-умни най-умни в Майнкрафт. Ако ви харесва идеята, искате да правя още конверсации, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала с камбанката, коментирате по един коментар, по който вие искате, какво да предлагате за видеа, а от мене приятно гледане. Така, на пето място поставяме гардианите. Гардианите са някои от най-умните мобове в играта. Когато приближите гардианите, те така се включват едни рога, които ги защитават в близък бой. Понеже всички знаем, че гардианите са мобове, които бият от доста далече и те ти пускат проклятия. Но в близък бой те знаят, че това е им слабото място. И както виждате, може да наблюдавате от ето този, когато е далече, той няма бодли, но когато се приближите към него, той се ги пуска, защото осъзнава, че той е слаб в близък бой. Когато го приближите, той трябва да ви би. Ако си мислите, че може да го отдалечите от монумента, той може да тръгне да ви гони, но той ще се спре и те ще се останат да си пазят своят така подводен замък, бих казал. Но да, на пето място поставяме гардианите. На четвърто място поставяме скелета. За много от вас бихте мислили, че скелетите изобщо не са умни и те са просто като зомбитата. Но също, за да може да стреляш с лък, трябва малко мозък, колкото и да не е. Все пак зомбитата не могат да стрелят с лък. Умни ги правят скелетите не само, че могат да стрелят с лък, но те, както и при гардианите, са такива мобове, които стрелят отдалече. Когато те са в близък бой, те правят маневри, които им помагат да избегнат ударите, които вие нанасяте. Когато те ви стрелнат, те ви отдалечават от вас и по този начин те успяват да се избегнат близкия бой и да ви стрелят отдалече. Ако питате дали само това ги правят умни, всъщност не е така. Както виждате, зомбитата изобщо не са умни и те просто стоят на едно място и очакват тяхната съдба и накратко, да, те умират когато е ден и най-вероятно ето така умират. Но това, което скелетите ги прави по-умни са, че когато ги горят от слънцето, те отиват под най-близкото дърво и се скриват на сянка, за да могат да спасят техния живот. И те така могат да оцелеят до през нощта и отново да излезят. Ето място поставяме Ендърмена. Ендърмена не го прави умен това, че само той може да се телепортира и когато не го гледате, той нищо не ви прави, но когато го погледнете, той ви бие. Ендърмена също е достатъчно интелигентен да може да взема блокове и да ги пренася чрез тях, да се телепортира и да ги пренасят. Това си трябва, често казано, наистина малко ум. Ендърмените също, както знаем, те живеят много в Ендър, а ендцитата, според много от теориите, са направено именно точно от ендърмените. Защото там няма никое друго същество, което предполагаме, че може да построи тези ендцитата, освен Ендър Драгона, но той най-вероятно няма да ги построява той. И затова остава опцията са ендърмените. Мисля, че те заемат третото място
и са наистина доста интелигентни и те не са устойчиви на вода и когато припарне до тях вода, те веднага се телепортират, а не са примерно като зомбитата, като ги гори слънцето и те да бягат. Така, на второ място поставяме пиглините. Пиглините са наистина някои от най-интелигентните мобове в Майнкрафт. Те изключително много почитат златото и както знаем, ако нямате златна броня или някоя част от броня, която да е златна, те тръгват също да ви атакуват. Някои от интелигентностите на пиглините е да може да трейдвате с тях. Примерно, някои от интелигентностите от тях са да трейдвате примерно с тях. Ако им дропнете злато, те веднага отиват и могат да ви трейднат нещо хубаво. И това е може би в момента най-големия начин, по който може да вземете перли, както видяхме там долу. Имаше перли. Както знаете, ако копаете злато пред тях, те веднага почват да ви атакуват. Пиглините, когато почнете да им открадвате от златото и когато им отваряте честовете пред тях, те веднага започват да ви бият. И затова също ги правим много интересно. Първо място поставяме вилиджерите. Надали някой се съмнявал, че те няма да бъдат на първо място, защото те са супер интелигентни и можем да кажем, че досега те в момента са някои от най-умните. Те не са някои, те са най-умните мобове, които познаваме до момента. Те, както виждаме, могат да се правят сами къщи, построили са си. Както виждаме, има различни професии, като фермери, ковачи, картографи, библиотекари и още няколко професии. Те също, както виждаме, се отглеждат, могат, когато достатъчно интелигентни са, когато е нощ, да се приберат в къщата им и те да спят. Както може да видим, те също могат да се бридват сами, стига да им дадете моркови или картофи и те се бридват сами. Както виждаме и знаеме, те са най-интелигентните мобове до сега, които са съществували в Майнкрафт. Занапред може да направят по-умни, но до момента това е най-умният моб в играта. Ако ви е харесал епизода, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала с камбанката и да ме последвате в TikTok и Instagram. Ще съм ви много благодарен. А от мен, чао!